И, дами и господа, този път смятаме да рекламираме сервера Livecraft. Здравейте, аз съм Шерри. Това е Shark the Pack, това е Gotaflag и както винаги, аз съм китайката. Тръпни са, бе. Аз съм китайката. Писал съм със всички, да знаеш. Да. И сега ще ви покажем една от забележителностите, което лично на мен много ма кефи. Много як сърва. Това човече е там. Пикселът. И сега хубавото на Livecraft е Внимавай, че като минеш червеното има PvP, че има животни, които можеш да ги убиваш и да им взимаш храната. Тук това е спална. Има евенти. Това е спална, ли? Не, отиди на лак евента и там ще го покажеш. Там е хубаво. Аз знам пътя към лак евента. Да, той също и може да Аз го съм покажа. И сега като стигнем, ще махна. И дами и господа, сега Gotaflag заключи, каза кръг на Shark the Pack. Няма да се спася кръка, И ще кажа Дани. Кръй. И това е арк-ивента. Тук се казва мина и фърля най-различни неща. Тук е И часовника. това е часовника, който се очудвам. Какъв мод би се използвали? И, Тук е един мод. и сега ще ви покажем още нещо след малко. И да, господа, това е Lap Enchant. Тук може да се енчантне на кое ниво най-много? До 300 ниво. Пак е добре. И сега, след малко, ще ви заведем на друго място. И дами и господа, това е PvP, където е силно много гадно. Предпочитам да не излизам. Изглежда добро място, само че дето е малко тъмно. И така. И дами и господа, това беше най-важното в този сервер. В линк, в описанието ще сложим IP-то, но в IP-то може да влезете тук, серверът си е много хубав. Препоръчвам го за новаци, но препоръчвам за новаци, които са така по-бойни, защото това е PvP сервер и трябва да се изнесете най-бързия начин. Препоръчвам ви, играйте късно сутрин, рано сутринта, за да тогава имат малко хора, да избягате и си намерите място. Благодаря, че ни гледахте. Това е iCraft и това беше всичко от нас. Изготвили клипа Google Gala SBS, нашата група Google Gala SBS, изготвили Shark the Pack, Secraining, Gotaflag поправка и китайката Мимик Ден Спойлер. Благодаря, че гледахте, сервер е много хубав, играйте в него, препоръчвам ви го. Довиждане и приятен ден!